Здравейте! Днес ще си поговорим за една от най-големите мистерии в младежката работа, а именно как да привлечем младите хора, а още по-ценно и трудно ни е как да ги задържим. Знаем, че работата с младежи може да бъде като да събереш 100 котки за една снимка. Да, те ще бъдат там, но всяка една ще гледа в различна посока. В това видео ще разберем какво ги мотивира и как стъпка по стъпка да изградим тяхната ангажираност. Младежите се мотивират от различни неща. Желание за изява, забавление, възможност да допринесат за кауза или просто принадлежност към група. Но как да разберем на какво да заложим? Един от инструментите, който най-често използваме в нашата работа, това е стълбицата за участие на мистер Роджер Харт. Чрез нея ние можем да разберем къде точно се намират младите хора в момента в нивото на участие и как най-вече да направим така, че те да се изкачат на следващото стъпало. Най-долу в стълбицата е пасивността. Там младите са просто наблюдатели. Колкото по-нагоре се качват, толкова повече инициатива поемат самостоятелно. Целта ни като ментори е те да бъдат наши партньори, не просто участници. За да привлечем младежите, най-вече е нужно да говорим на техният език. Да, ако прецените, може да използвате и TikTok жаргон, като смешно е да бъдеш сериозен, обаче трябва да бъдете готови да станете меме на следващия ден. Най-важно, работейки с младите хора, да запазим своята автентичност, както и тях. Попитайте ги тези млади хора какво искат, от какво имат нужда и как най-вече биха могли да допринесат за тази идея. Винаги сме казвали, истинският език е автентичността. Да попитаме младите хора какво биха искали да променят за себе си, в средата си, за общността си и след това да им гласуваме доверието, те да водят този процес. След като сме привлекли младите хора, идва по-тежката задача – как да ги задържим. Това, което на всеки от нас е известно и битува като чувство у нас е, че ние ще останем там, където се чувстваме значими, ние даваме резултат. Това, което ние можем да правим като ментори и като младежки работници е да слушаме младите хора, да им даваме поле за изява, да им даваме задачи и отново да ги оставим те да водят този процес с наша подкрепа. Всеки път, когато признаем усилията на един младеж, той става по-ангажиран. Успехът не винаги е голямо събитие. Понякога е просто фактът, че нов младеж идва доброволно втора седмица подред. В нашата работа с млади хора е от изключителна важност да празнуваме даже и малките победи. Какво имам предвид? Ако един младеж стане в 7 сутринта, знаем, че за тях това е нещо като посред нощ. Ако той стане в 7 и дойде на нашата доброволческа акция, то това си е направо постижение от олимпийски мащаб. И така, процесът върви последният начин. Първо ние привличаме младите хора, когато им демонстрираме разбиране. След това ги задържаме, показвайки им уважение и давайки им възможност те да се самоизразят и да създават. Не на последно място и най-важно, задържаме тяхната мотивация тогава, когато им разрешим те да блеснат със собствения си стил.